В момента разглеждам скенера, изследването на пациентка на 34 години, която никога не е имала болки и случайно се открива камък. Този камък, това, което виждате, това е бъбрека, а това бялото нещо е камъка. Това е отливачен камък, така наречен отливачен камък, в бъбрека с размери около 6 см. Този камък заема буквално цялата кухина на бъбрека и трябва да решим как да бъде лекуван. Здравейте отново, аз съм доктор Василев и пак се намираме в клиниката по урология на Александровска болница. И искам да ви представя интересен случай на млада жена на 34 години с голям камък с размери над 6 см в бъбрека. При тази пациентка решихме да направим така наречената лазерна литотрипсия. Това е метод, при който проникваме отдолу през пикочните пътища, през пикочния мехур, по уретера и достигаме до бъбрека и там на място разбиваме камъка с много тънка лазерна сонда и го правиме на прах и на малки парченца. След малко ще ви демонстрираме всичко как се случва в операционната. В малко по-реалистична обстановка, разбира се, ще гледаме да няма кръв и разни страшни сцени. Вече сме в операционната и се подготвяме за манипулацията на нашата пациентка. Обличаме си защитно облекло, тъй като използваме рентген, който ни позволява да се ориентираме по места по време на самата манипулация. Това са рентгенозащитни престилки, не са най-удобните, но пък ни предпазват много добре от рентгеновите лъчи. Имаме си чула, имаме си машини и самите престилки. Вече проникваме в уретера на пациентката и целта ни е да стигнем нагоре до бъбрека, където да открием камъка. Вече сме в бъбрека, официално в бъбрека на пациентката и много ясно се вижда камъка, който може да го видите и на рентгена. Така, тук ще ни трябва флексибилен, давайте флексибилния. Както виждате на рентгена, вече уретероскопът е достигнал до камъка, много ясно се вижда там. Така, вече нагласяме за литотрипсията, пускаме водата, приготвяме сондата, тя има сондата. Така, това е сондата, ето я, тя се вижда много хубаво, лазерната сонда, вижте колко е тъничка. Тя влиза в този канал, работния канал и започваме да работим. Вече сме в бъбрека. Това е камъка, който се вижда много ясно. Така, и сондата ще се покаже сега на врата на инструмента. Ето е сондата. И започваме разбиването. Виждате как лазера започва да раздробява камъка, който е с 6 см размери. Така, надявам се да стане на един път това нещо, но най-вероятно при пациентката ще се наложи и второ раздиване, тъй като сме ограничени по отношение на времето, което мога да работиме. Удобството на този тип уретероскопи е, че те са гъвкави и ние може да ги насочваме където искаме. Вътре в самия бъбрек, тъй като там има кухини и извивки. А сондата е много тънка, тя е под 3 микрона, т.е. 1/3 от милиметра. Това е много тънка сонда. Така, напредваме доста с камъка, но наистина това е канара, така да го кажем, огромен камък. Процедурата наистина не е лесна, единственото, което ни улеснява е, че камъка не е чак толкова много твърд и подава лесно подпъчета на лазера и може по-бързо да разбиваме
по-голям обем от него, защото пълните кавани просто отнемат повече време. В началото на процедурата въобще нямаше къде да проникне в бъбрека, а вече се отвори една голяма кралупа. Вижте, всичко е чисто. Има само фини парченца. Може би тук има малко по-едри фрагменти, които трябва да доразпрашим. И ще приключим с този акт, тъй като времето доста напредна и би трябвало да свършваме. Всъщност промених си мнението и реших да продължа процедурата малко по-дълго, за да мога да спася на пациентката второ разбиване и ще опитам да разбия целият камък на един акт, което ще бъде наистина много добре за нея, тъй като няма да се налага пак упойка и пак постъпване в болницата и отново да извършваме тази процедура. Това е така наречения попкорн ефект. Както виждате, камъчета летят около лазерния лъч, а той ги удря едно по едно и едно в друго, което ни улеснява да раздробим камъка на още по-фитни, ситни фрагменти. Буквално да го направим на прах. Вече сме в края на манипулацията и не мога да не благодаря на нашите анестезиолози. Благодаря доктор Шопов. Наистина той е отличен специалист. И сме страхотен екип, тъй като с упойката нямахме абсолютно никакви проблеми. До тук да се надявам. Не така, доктор Шопа? Да, така си. Така си е. Както виждате на рентгена, от много голям камък в момента са останали няколко фрагмента в долна чашка, които ги приключваме и тях. И манипулацията ще завърши с пълно изчистване, пълно разбиване на целия камък. Това са фрагменти с размери по-малки от 2 мм или 3 мм. И аз съм много доволен, тъй като в този случай беше предизвикателство и за мен самия, тъй като 6 см камък наистина е огромен камък, огромен. Тук пресираме бъбрека в края на процедурата и сега ще сложим стенд. Това е тънката тръбичка, която ще държи отпушен бъбрека. Давайте ми стенца. Слагаме стента на пациентката, с което завършваме манипулацията. Давай червения край на стента. Ето виждате как стента вече стои на вид в бъбрека на пациентката и това е контраста, който се вижда след контрастирането. По-трудно беше, наистина доста време да продължи манипулацията. Сериозно се изморих, но мисля, че имаше смисъл. Все пак спестихме на пациентката. Само ще ме извините да си махна. Това нещо. Вим вода. Още една манипулация, аз съм целият потен, но успяхме да разбим целият камък. Вече излязохме от операционната и сме в малко по-спокойна обстановка. Благодаря, че ни гледахте. Надявам се да не сме ви оплашили с различни страшни сцени. А ако ви е било интересно, не забравяйте да се абонирате за канала ни. Ние ще продължаваме да ви представяме различни интересни случаи или пък нови модерни методи на лечение. Пациентката се чувства добре. Ние сме на следващата сутрин след манипулацията. Така, оглеждаме още.
Ето тук се вижда много добре как стои стента хубаво и в долната чашка на бъбрека са натрупали разбити фрагменти. Това не е плътен конкремент, това са фрагменти, които те първа предстоят да бъдат елиминирани. Как сте? Всичко наред, нали? Да. Браво. Еми, даже не са минали и 24 часа от манипулацията. Мисля, че всичко е окей на този етап. Днес е деня на изписването на нашата пациентка, въпреки че се наложи да задържим малко по-дълго, отколкото искахме, тъй като разви инфекцията, от която се опасявахме и се наложи малко по-продължително антибиотично лечение. Но така или иначе, в този случай искахме да демонстрираме, че в Александровска болница разполагаме както с технологиите, както с уменията, така и с отличен екип, който да се справи с толкова предизвикателни и големи камъни като този, които само преди няколко години щяха да бъдат оперирани.